изпробва най-хубавата смукалка. Чакай, сега ще му оправим Първи опит! Това е малко над всичко. Тук веднага си усеща разликата от водата. Имаме предвид, че ако свалите едно ниво, ще увеличи два пъти повече. Работи инжекторката. Отмука всичкия песък. Влизай да ловиш риба. Ама пак прави струя, не го. Оп, добре. Дай му газ. Има сила. Има да разбива. Даже не ти трябва струйник, добре. Малко в горния край, но не я бие директно в стената. Ако я биеше директно в стената, щеше да е пълнен маркучи, да е... Нали знаеш, като тук го би от този край, ама прави пирон, прави. Виж, не ти трябва струйник, само махаш... Даваш малко време да се смучи, нали не бързо, много бързо. Той пак ще смучи, ама е така. Си го оставиш. Да се е хубаво, като го поставиш, направи кружка да смуча. Да?
Виждате реката само се трябва. По-стоманизираме, по-тънко да може